Тук е главната врата. Тук се влиза. Вляво е банята с тоалетната. Има много перон. Цялото е огледало в дясната страна. Има нов бойлер с душ, има прозорец за вентилатор. Срещу тях дясно се влиза кухнята с горно-долни шкафове, микровълнови, хладилник. Срещу тях има голямо разтегателен диван. Мисля, че 1,80 пак на 2, нещо като спалната. Срещу него има шкаф за обувки. Тук отиваме влизане към спалнята. Тук е леглото около 1,80 на 2 метра и нещо такова. Тук е прозорец с штори пластмасови. Телевизор и шкаф, телевизор 32 инча LG. Тук кът за гладене, гардероба и отдясно има допълнителна закачалка за дрехи, шапки. Там съм сложил, както видите. Тук сега вдясно за спалнята. Тук е терасата, има прозорец и врата. Тук също имат ледни пластмасови штори. Къщата среща близо, от дясната страна има апартамент от същата група.